Честно казано, не очаквах, че ще Но, успееш. но, Браво на теб. Започнах да работя с правителството. След това навлязохме в Европа, в Азия и в Южна Америка. Сега 80% от договорите ни са корпоративни. yes, Тази година yeah, печалбите... Не. yes, Стига. no, Вече съм на години и не съм във форма. Стар съм, за да тичам по света се. Пейсън, познавам те, ти си нещастен. Няма значение. Истината е, че все още изглеждаш във форма. Моля те за услуга. Ще бъдеш личен телохранител. Еднократно. Просто ми помогни, а? Ще се справиш. Твоите момчета няма ли да се справят? yes. Всеки е добре дошъл в Палдания. Страната е много красива. Juan Arturo Venegas. Този човек уби половината ми хора. Ние също отидохме, за да го убием. Успокой се. Работата не е за Венегас. Ще охраняваш журналистка, която ще го интервюира. Ще се движиш с нея, за да не се случи. Гинаха заради този човек. Не е нужно да ми казваш. Знам. Ако го облъсне автобус, не мисля, че някой би се разстроил много от това. Бих искал да го направя сам, но аз ръководя работата. А работата ми е да намери човек, който да пази журналистката. И изпрати някой от твоите момчета. Опитвам се да нема бодигарда за журналистката и това е първата стъпка от нашата работа. Това ще ти хареса, сигурен съм. Няма страшно. Венега си изпраща самолет до Вашингтон, за да ви вземе. Не ме интересува. Предлагам ти 20 хиляди. Коя е журналистика? Международната награда за журналистика печели Клер Уелингтън. Wow. Най-добрата журналистика е тази, която отразява истината. Радвам се, че съм сред журналистите, които съобщават фактите и които ценят истината. В бързината да разкажа интересна история, аз пропуснах да направя задълбочена проверка на фактите и да проверя дали източниците са достатъчно надеждни.